Най-чупливият предмет от 5 метра височина. 3, 2, 1. Чупливо, чупливо. Опаковай нещо чупливо. А те колко по-чупливо, бе? Ето. Айде да видим дали е достатъчно чупливо. Айде. Най-чупливият предмет от 5 метра височина. 3, 2, 1. И момента на истината. Тарадам! Ето, приятели. На здраве. Нека сега да видим без хартия същия тест. 3, 2, 1. Отново сол за салатата. Заповядайте. За тези от вас, които мислят, че нашата хартия не е подходяща и че няма смисъл от нея, продуктът ще остане счупен и без хартия, пък я мятаме от ниско под високо, ето, виждате сами резултат.